Първият Дунав мост край Русия е пуснат в експлоатация преди 60 години и експертите са категорични, че може да бъде дублиран с втори, което да отговаря на всички съвременни изисквания. Мястото на новото съоръжение обаче ще бъде определено след прецизиране и на социално-икономическото развитие на регионите. Консултантска фирма по договор с Министерството на регионалното развитие, публичната администрация на Румъния, разработва анализ на потенциалните места за трети мост над река Дунав. При всички случаи ще минават кораби 20 метра. 20 метри, 50 см е височината, която трябва да бъде над високи плавателни води. Защото в Турну-Северин има един завод, който произвежда такива кораби и те трябва да се произведат там и да отидат до морето. Така че трябва да минат под всичките тези мостове. Това е едното. Второто е най-малкото трябва да бъдат две платна с по две ленти. Дали, тук е едно платно с една лента в едната и в другата посока, това не е стандарт, който ние гониме и който трябва въобще да бъде за пример. Значи, а ЖП? Това е, което също ще се обсъжда. Не е решено. Поначало търга на Румънското министерство е за пътни мостове, но ние се опитваме да направим специално, имаме възможности както и в Русе, така и в Силистра, от двете страни има гари, железопътни връзки и ще бъде чудесно, ако бъде един комбиниран мост, поне с един коловоз в средата или в края. Ще се набляга изключително много на социалния ефект от построяването на това съоръжение. Аз като местен патриот мога да кажа, че ние сме най-готови за това, тъй като имаме най-добра прежаща инфраструктура, но нека все пак да се оцени от страна на експертите и от тази програма, която те подготвят, за това кое е най-доброто място за самия мост. Средствата за строителството ще се търсят по Дунавската стратегия или по оперативните програми.